Подготвили сме си инструментите, необходими за удължаването на кабела и само си издърпваме малко аванс да имаме. Така, кабел е твърд, но няма проблеми. Така, значи ние сме удължили кафевия в случая. Сега ще я покажем как става удължаването на синьото жило и останалите са и жълт-зеления е идентичен. Така, първо по кабела сме се уверили, че няма ток или по-точно казано отсъства всякакво напрежение. Тук виждаме, че снатката на сивия е тук. На синя е желателно да бъде размината. Например, може би сега тук няма как да стане, значи ще бъде някъде ето тук. В случая оголваме, например, до тук някъде с клешите. Използваме ги по този начин. Така. И даже може и още, но другият син ще го голим до тук. Може леко да го скъсим. Понеже клещите са хубави, оголването на кабела не е никакъв проблем. Желателно е оголването на проводници. В случая така практикуваме ние, да не е, някъде сме го показвали, но да не е така, защото евентуално ако имате малко по-силна ръка или не може да си направите сметка на усилието, ето, знам дали се вижда, но тук леко се, знам дали се вижда хубаво, точно тук се наранява проводника. И точно поради тази причина оголваме по този начин, все едно, че острим молив. Така няма опасност да срежем нищо или да нараним целостта на проводника. Така, виждаме, че тук може да го оголим още маничко. Има противоречиви мнения за удължаването на проводниците, специално в кутии. Ние ги запояваме и в следващ клип ще покажем как точно го правим. Но за захранващ кабел ние не запояваме проводниците. Жилата на кабел по-точно, това е, както казах по-рано, това е CVT 3x10. Така, тук виждаме, че е късичко и оголваме още около 2-3 см. Ето. Хоп, хоп. Така, с това нещо контактната площ е добре. Това са около 5-6, да не кажа и 7 см контактна площ, което е напълно достатъчно за контактуване на старият и новият проводник. За всеки случай, не че нямам доверие, но за всеки случай минаваме с клещите, защото искаме кабела да бъде идеално чист. Да, някой може да каже, че намаляваме сечението, но при 10 квадрата CVT и при 50 ампера главен предпазител не смятаме, че ще е проблем тези няколко десети от диаметъра, които ще свалим в името на чистотата на кабела. Ето, това вече блести. Чудесно. От тук това също блести. Във всеки случай го оголваме него. Така, от тук пристъпваме към следващото. Това е спайка, която държи на Open, изключително много държи на Open и контактната площ е голяма и кабела не надига. Какво значи надига? Ако направим стандартната спайка, пак ще я покажем
в следващи клипове. Примерно, ако ги сложим така и ги осучим един около друг, просто единият проводник ще идва отсам, другия отсам и те ще отиде нагоре. По-точно снатката ще отиде нагоре. И после като се щупи наляво или надясно, прегъването на проводника не е добре. А в този случай това нещо се елиминира. За целта какво ни е необходимо? Първо и задължително е 2 чифта много здрави клещи. Те са здрави, те също са здрави. Сега всичко, което имате, не е задължително да е точно книпекс, но е хубаво нещо, което стиска много здраво. Както тези. Първото нещо. Нека да пристъпим към въпросната спайка. Слагаме проводниците да са успоредни един на друг. По този начин. И от тук единият го сгъваме така и другият го сгъваме от тази страна. Трудно се работи с тези кабели, но това няма значение. И започваме да въртим единия около другия и обратно по този начин. Ето, този го слагаме така, този го слагаме така. Гледаме, знам колко се вижда, постарали сме се да се вижда. Ето това е, така започва въпросната връзка. Пак за пореден път ги слагаме един до друг, така, изкривяваме, за да сме сигурни и сега вече правим половин оборот насам и насам. Точно по този начин. Сега виждаме, че в момента този кабел, надали се вижда, леко се е набръчкал и тук прави лека гуша. Точно поради тази причина го прибутваме навътре и държим така и се стараем да не мърдаме. Задължително при този вид, недостатъка при този вид удължаване, че трябва да има много голямо разстояние, както тук. Трябва да има поне 30-40 см свободно. Но това няма значение. Просто ще ни бъде необходим малко повече бишоп и долербанд. Така, ето хоп, дърпаме и сега правим още един оборот на този и един оборот на този. Виждаме до момента какво сме сътворили. Да, виждаме, че ето, вижте как мърдат. Така, от този момент нататък вече може да се оправим и с, както казахме, това нещо трябва да е равно и започваме да въртим единия кабел около другия. Като държим с дясната ръка, това е единия, това е другия. Като държим да не мърда, защото в момента де-факто двата кабела са подвижни. Ето виждате как шават. Хващаме ги така, държим единия, държим другия без да мърда и започваме да увиваме по този начин. Така. Малко ми е неудобно, но ще се постарая да видите добре как става. Държите клешите по този начин, за да имате голямо рамо, защото проводника е доста твърдичък и е трудно. Така, това е единия. В този случай вече може да се служим с другият чифт клещи. Да го хванем така и да почнем да увиваме. Ето, така вече няма проблеми. Така, виждате, ако се увива на ръка, че проводникът не се увива хубаво. Както е, нарочно го увих на ръка, за да ви покажа. Това все още шава. И точно заради това хващаме контра с едните клещи, в случая ще бъде с тези. Хващаме контра с тези клещи и започваме да увиваме по този начин. Като на всеки един оборот, няма как да ви го покажа по-добре, на всеки един оборот пристискаме клещите, за да бъде хубава снатката. Ето, точно по този начин. Пак повтарям, кабела е, по-точно жилото на кабела
е 10 квадрата и трудничко се увива, но не е невъзможно. Ето как става. Така прихващаме и правим витка до витка, като се стараем да хваща доста плътно. Ето. Дали се чува добре? Би трябвало да се чува, макар че отвънка се пробива. Тъкмо ще видим какво може техниката. Говоря за микрофон. В момента използваме външен микрофон и ще видим на какво е способна техниката. Сега дали, както казах по-рано, желателно е проводника да бъде цял, да не се снажда. Но някой път се налага, дали че клиента не си е направил сметка, дали нещо друго. Но се случва проводника да не бъде цял и тогава се пристъпи към снаждане или така нареченото удължаване на проводника. Това за нас е един много добър начин, да не кажа възможно най-добрия, за удължаване на захранващ кабел. Сега това е 3 по 10. По 10 до по 16 може по този начин. Сега 25 квадрата и нагоре се удължава по друг начин. Но ако по-нататък не се наложи, може да ви покажем как се удължава и по-дебели проводници. Ето виждате, както казах в началото, че отнема време, но за да стане хубаво, както всички знаем, че хубавите неща стават бавно, така е и тук. Понеже тук проводника ни е дълъг и няма да може да направи. Ето вижте как се изкрива сега, нали се вижда. Сега ще го изправим. Ето хоп, изправи се. Необходимо е да направи поне 5-6 минимум витки, единият около другия. Както е в този случай. Значи тук са до момента 6, но ще направим още една или две, или предполагаме, че ще може да го навием целия. Така. По принцип това е напълно достатъчно, но ще го навием до края. Мисля, че ще има дължина и от единия, и от другия. Така. Единият е на вид. От тук, за да не ни къса, защото в момента стърчи и много реже, значи хващаме го много здраво. Стискаме го с клещите по-точно, ето по този начин. Точно накрая, леко под наклон, така, за да няма проблеми. Ето. Още малко може. Така. Ето това е въпросната снатка на половина. Виждаме, че кабелите са еднакви. И от тук нататък започваме да навиваме и другия по същия начин.
споменахме в началото. Това стискаме здраво, за да не ни закача после при бандажирането. И нещо много важно, след като сме го направили, тук изправяме съвсем лекичко. Виждаме, че е криво и най-важното, пак не най-важното, но да завършим всичко, за да бъде перфектно, хващаме с едните клещи така, хоп, с другите клещи така, стискаме здраво и въртим леко. Така. И още един път. Така. Всичко е направено перфектно. Само секундичка. Така, само тук виждаме, че леко е криво. Пак може така на ръка, разбира се, не се получава. И ето, изкривяваме го. Ето, това е, колко се вижда. Това за нас е перфектната спайка за удължаване на захранващ проводник. В случая това е целите 3 по 10. Така, от тук преминаваме към изолирането на проводника. Използваме, не се вижда, ето го, самовулканизираща лепенка Bishop. Задължително. Първо, да го взимаме си 20-30 см, защото това е важно и започваме да увиваме. Как става това нещо? Тя не лепи, не е като всеки един изолиран, но тя се води самовулканизираща лепенка и това е единственото за нас най-добро нещо за изолация на проводници. Така, започваме поне един пръс или 2-3 см и 4, да не е фатално, от ляво и от дясно на проводника. Ето започваме и започваме да увиваме. Като дърпаме, ето, по този начин. Дърпаме, въртим. Дърпаме, въртим. По този начин обикаляме цялата връзка. Ето го. От единия до другия край и после връщаме обратно. Така гарантираме, че няма да влезе влага, вода и така нататък. След като сме стигнали до края, правим си още една, две, три вратки и връщаме наобратно, пак по същия начин. Ето, дърпаме, въртим. Започва да става осезаемо по-дебело. Нарочно не махаме бялата покривка, ако мога така да се изразя, защото ако я махне, цялото ще се разтегли. И затова увиваме малко, малко махваме. Малко увиваме, малко махваме и така сме сигурни, че ще стане чудесно. След като свършим с тази лепенка, самовулканизираща лепенка Bishop, преминаваме към следващата. Значи това е, нали се вижда, това е 3M скотч. Също е много хубаво и много качествено. След това и е доста дебело, в интерес на истината. След това с него правим същото нещо, като гледаме да захапе още един пръс от ляво. Де факто от тук свършва в момента проводника, тук започва изолацията на Bishop, от тук ще започне и изолирбана. Като
тук вече не е задължително да дърпаме, защото този не се разтяга. Разтяга се, но съвсем малко, няма нищо общо с бишопа. По същия начин гледаме да има застъпване, като го увиваме, ето, поне половината, всяка една следваща витка да застъпи поне половин витка от предната, по този начин, ето. И тук по същия начин, пак така, стигаме до края. Пак оставяме си един пръст отгоре и връщаме обратно. Тук вече е готово. Втори слой. Късаме си от бишопа. В този случай два пъти вече по-малко. Една педия горе-долу. Ето вижте как се отдолу колко се разтяга преди да се скъса. Сега в момента правим отгоре трети слой и гледаме да захапе още повече от тази страна. Ето. Дърпаме, обвиваме. След това, без значение какво, имате задължително, после отгоре може да завършите с бяло. Бяло, черно няма значение, но въпросът е най-отгоре, преди последната фаза на изолиране, да се свърши не с бишоп, а с тиксо. Ето, в момента е бяло. Нарочно отварям друго. Защото цвета няма значение, въпросът е това пак е качествено. Това е 3M, хубав, здрав. Сме мотали, както ви казахме преди малко, и земята. И последната фаза е, продължаваме си пак с бишопа. Първо, тук сме направили да си го прихванеме. Започваме един пръст от изолацията на СВТ-то. Ето и започваме да намотаваме, както ви обяснихме, като изпъваме и въртим. Така го намотаваме цялата снатка, която е. Първо с бишоп, това, което е в момента. И пак гледаме да застъпи поне половината от намотаното. Ето виждаме, това захваща тук от половината на старата намотка, захваща новата. Както споменахме, ето, ще го търпим още мъничко. Така. Един пръст
отпреди да започне разделката и един пръст по същия начин от ляво от дясно по един пръст да захване бишопа. След това пак правим по горе описана технология с изолирбан още един пръст от ляво от дясно да захване изолация. Ето. По същия начин бандажираме. В този път обаче отива нататъка и се връща. И с това всичко е приключило. Така, с това въпросната снатка е готова. Ето. Гарантираме, че проблеми няма да има, но после ще направим едно показно и вие сами ще прецените дали е добре направено или не. Това е за сега.